говорих се по това. Здраве, Никола, какво добър ден ти си? Как се казваш ти? Кажи. Добре, Радостине, слуша ли много тая вечер? А? Слуша, той е послушан. Има подарък за теб. Здрасти, Ради. Той прави ли си? Не се прави, как ще се прави? Добър ден, деца! И се въвеса. Той облякал ли се? Не бе, не го ли виждаш? Не виждаш ли, че е дядо Коледа? Това детенце как се казва? Здравей. Ела при дядо Коледа да видим сега. Ако той прави ли се? Дядо Колю! Дядо Коледа. Дядо Колю! Ама елате да гледате. Слушка ли ти? Кой е това? Дядо Колю! Слушка. Я една снимка да си направим. Ради, я погледни насам. Ама не казва хо-хо-хо. Он не е спил дядо Коледа. Аре, елате насам.